Здравей и добре дошъл в канала Factly BJ, мястото, където любопитството среща знанието. Днес ще ти покажа 10 научни открития, които напълно промениха света и начина, по който живеем. Хайде да започваме! Откритие номер 1. Електричеството. Без него нямаше да имаме светлина, телефони, интернет или дори този клип. Експериментите на учени като Бенджамин Франклин и Майкъл Фарадей поставят началото на ерата на енергията, която днес движи целия свят. Откритие номер 2. Печатната преса. Изобретена от Йохан Гутенберг през 15 век, тя прави знанието достъпно за всички. Благодарение на нея започва Ренесансът и човечеството навлиза в нова епоха на образование и култура. Откритие номер 3. Пеницилинът. През 1928 година Александър Флеминг случайно открива първия антибиотик. Това спасява милиони животи и поставя началото на съвременната медицина. Откритие номер 4. Телефонът. През 1876 година Александър Бел изобретява устройството, което свързва хората от различни континенти. Днес не можем да си представим живота без него, макар че тогава никой не е вярвал, че е възможно. Откритие номер 5. Интернетът. Първоначално създаден като военна мрежа, той днес свързва над 5 милиарда души. Интернет промени начина, по който учим, работим и мислим. И продължава да се развива всеки ден. Откритие номер 6. Колелото. Едно от най-древните човешки изобретения, което променя транспорта, строителството и земеделието. От глинените колела на Месопотамия до електрическите автомобили днес. Това е символ на човешкия напредък. Откритие номер 7. Двигателят с вътрешно горене. Благодарение на него пътуваме, произвеждаме и транспортираме почти всичко. От първите автомобили на Карл Бенц до съвременните самолети, той буквално задвижва света. Откритие номер 8. ДНК. През 1953 година Уотсън и Крик откриват структурата на двойната спирала. Това знание променя напълно биологията, медицината и начина, по който разбираме живота. Откритие номер 9. Изкуственият интелект. Днес машините могат да пишат, да рисуват и да мислят. Изкуственият интелект не просто автоматизира задачи, а променя изцяло начина, по който взаимодействаме с технологиите. Някои казват, че това е новата индустриална революция. И накрая, откритие номер 10. Огънят. Може би най-старото, но и най-влиятелно човешко откритие. Без огъня нямаше да оцелеем през ледниковите епохи, да готвим, да ковем метал и да изградим цивилизацията, която познаваме днес. И ето, че стигнахме до края. Кое от тези открития според теб е най-важното за човечеството? Пиши ми в коментарите и не забравяй да се абонираш за Factly BG, защото знанието винаги е най-великото откритие. Factly BG. Научи нещо ново днес.